Драги българи, 15 февруари 2025 година. Гранд Мол, Варна. Бидейки 3 дни в вътрешността на тая конструкция, която българите познаваме като мол, бях принуден да си задам генералния въпрос: кой е създателят на този проект? Кои са неговите плюсове, кои са неговите минуси и как изобщо протича организацията на живота в една такава сложна система, каквато е мола. В момента вие виждате колко щанда има по етажите, какво е населението, което работи вътре в този търбуха на мола. Всички тия хора заработват средства, издържат семейства. Така или иначе, посещаемостта в събота и неделя е доста висока. Виждам, времето навън е студено, а тук е топло. Въздухът е изкуствен. Така е. Липсва енергия, липсва досег с природата и наистина хора, които, така да се каже, обичат парините, те тук не биха издържали един час. Главният въпрос, който обсъждаме в днешното видео, това е въпроса как да се направи връзката между проекта на високо организирана система МОЛ в големия град и така наречения проект на малки населени места, които да бъдат равномерно разпределени, разпръснати сред природата. Въпросът е гигантският организъм, организацията на мола, как да се разпръсни в природната среда. Ще кажете, това е невъзможно. Тук е компактно. Всичкото е затворено в бетонна опкова и в крайна сметка на тези 3 етажа се намира една сложна обществена система. Може ли в тази обществена система да се вгради по-голям процент самообучение, обучение, образование, просвета? Може, разбира се. Затова и ние 3 дни експериментираме тук, да видим какъв е резултата от една алея на книгата в условията на мол. Ако този проект се окаже успешен, това ще даде възможност следващите години да се опитаме да създадем малко по-малко сивота в моловския живот. Самият аз трудно издържам тук пребиваването, но виждайки днеска колко семейства с деца срещнах, как те тичат, бях принуден да си задам въпроса. В крайна сметка не е въпрос само да се критикува, а в същото време трябва да се види, а ние какво направихме, за да можем да привлечем децата с природната среда. Тъй като природната среда трябва да бъде организирана. Ако вие имате една природна среда, в която няма къде да седнете и така да се каже дива среда, много ясно, че хората ще останат в плен на проекта МОЛ. Ето защо на бъдещото поколение предлагам да се търси някаква връзка между проекта молове в големите градове и така наречените кооперативни инфраструктури сред природата, които ще дават възможност за високо организиран живот в условията на пустеещите села в момента.
Как няма да пустеят селата ни, когато вие виждате хората, влизайки веднъж в този огромен мол, остават негови пленници поради материалните удобства, които надделяват над другите търсения на човека. И един човек, който има нужда от китара, от театър, как би издържал той? Това е един голям въпрос, как да направим това съвместно съжителство и да почнем да търсим изход за намиране на една по-разумна линия в бъдеще за очовечаване на сегашния човек. Благодаря ви за вниманието.